Финансовите съотношения помагат на инвеститорите да оценят по какъв начин се представя компанията и се разделят на 5 групи. Рентабилността показва възможностите на компанията да генерира печалби. Стойността показва как пазара оценява акциите на компанията и нейния потенциал за растеж. Ефективността показва колко ефективно компанията извършва дейността си. Платежоспособността на компанията показва нейните възможности да покрива дългосрочните си задължения, докато ликвидността показва възможностите на компанията да покрива краткосрочните си задължения. При изчисляване на финансовите съотношения се използват различни данни от финансовите отчети и цената на акцията. Историческите стойности на финансовите съотношения позволяват на инвеститорите да проследят представянето на компанията до момента. Съотношенията също така могат да бъдат сравнени с медианата за индустрията и между компании конкуренти. Много е важно, когато сравнявате финансови съотношения между компании, да сравнявате само компании, които са от една индустрия, тъй като може да има значителни разлики при стойностите на съотношенията между индустриите. При сравняване на съотношенията с медианата за индустрията, ще видите по какъв начин се представя компанията спрямо нейната индустрия. Когато при изчисляване на финансово съотношение в числителя се използват данни от отчета за приходи и разходи или отчета за паричните потоци, а в знаменателя се използват данни от баланса, инвеститорите обикновено използват средна стойност знаменателя. Причината е, че баланса показва какво притежава и какво дължи компанията към датата, на която е съставен, докато стойностите в другите два отчета са генерирани в рамките на определен период от време. Нека използваме съотношението възвръщаемост на активите като пример, което се изчислява, когато нетната печалба се раздели на средната стойност на активите. Нетната печалба се намира в отчета за приходи и разходи, докато активите в баланса. Важното при този пример е, че годишната нетна печалба не е генерирана само от активите, които притежава компанията в баланса към датата, на която е съставен, а е генерирана от активите, които компанията е притежавала през последната една година. Поради тази причина се използва средна стойност знаменателя, тъй като може да има разлика между активите, които притежава компанията към датата, на която е съставен баланса, и активите, които компанията е притежавала през последната една година. Средната стойност се изчислява, когато стойността на активите в началото и края на периода се събере и раздели на две. Стойността в началото на периода е стойността за предходния годишен баланс, докато стойността в края на периода е стойността от текущия годишен баланс. По същия начин се намира средната стойност за всички останали статии от баланса. Има инвеститори и анализатори, които вместо 2 годишни стойности използват 4 стойности от последните 4 тримесечни отчета при изчисляване на средната стойност знаменателя. Имайте предвид, че твърде добрите стойности на съотношенията спрямо тези на конкуренти и медианата за индустрията могат да бъдат подозрителни, особено при по-малки компании. Поради тази причина е желателно инвеститорите да бъдат предпазливи и да се опитат да разберат на какво се дължат.